започваме с продължението на нивото. Клипът спря, не можа да забележа просто. За което се извинявам. За кой ми лаги сега? Ще го минем на лаг. Как тук? Еми, спираме нивото, не можем да го минем. Спомни и... Това е от мен. Чакам да се абонирате, да лайквате. Да пишете в коментарите на коя игра да снимаме. И чао!